Работещите в затворите от цялата страна излязоха на протест заради ниските заплати и лошите условия на труд. В отговор от Правосъдното министерство прехвърлиха отговорността за липсата на пари на предишния екип. От ведомството приоритетно обаче ще търсят около 13 милиона и половина лева за дължими заплати и покриване на разходите за ток и парно в затворите. Надзиратели от София и страната дойдоха пред Правосъдното министерство, за да напомнят, че от 3 години не са им актуализирани заплатите, а от 30 работят при едни и същи условия. Стой Стоев е надзирател в Пловдивския затвор. Работи за около 500 лева на смяна от 24 часа. Еми, условията не са кой знае колко добри. Може и по-добри да станат. На протеста е и Олга, лекар в следственият арест на Геме Димитров. Оплаква се от хигиената и материалната база. Всичко се руши с муха, с плесен. Да оставим, че аз съм лекар и се срещаме ежедневно с безкрайно много инфекции. Работните заплати и в двете дирекции, изпълнение на наказанията и охрана са между 550 и 750 лева. Надзирателите се оплакват от комичната ситуация да работят с радиостанции, но без батерии. Да правят обиски на серопозитивни без ръкавици. На среща в Правосъдното министерство служителите в затворите получиха поредното оправдание, че пари няма. Ние в момента нямаме пари дори за заплати. Няма как ние да дадеме едни пари, които не само, че ги нямаме, ами ние нямаме пари за сметки и за заплати. Откъде да извадиме и да дадеме пари, то задълженията ни ще станат още по-големи. Наред с текущите задължения, Министерството на правосъдието ще се бори и за още по 45 лева за надзирателите, за храна и за безопасен труд. Не може да бъдем доволни от това, което се постига. Доволни сме до толкова, доколкото все пак постигнахме някакъв резултат, но чувате отвън колко са доволни хората. Надзирателите те първо ще решават дали да продължат протестите. Единственото сигурно обещание е, че ако не тази година, до година исканията им ще бъдат изпълнени с бюджет 2013.